Чудили ли сте се някога какво е наистина да почувстваш как сърцето ти се разбива на хиляди парчета? Открих това едва когато животът реши да ми даде жесток урок. Като буря е, подгизнал до кости, когато погледнеш през прозореца на ресторант и видиш мъжа, с когото си споделил 8 години от живота си нощи, сутрини, сънища, дори последното парче пица хладилника да целува друга жена със страста, за която си се кълнал, че е само твоя. Това усещане на дробовете ти, които се свиват, докато светът продължава да диша, безразличен. Той умира вътрешно, но въпреки това се насилва да се усмихва, да работи, да се преструва, че всичко е наред, сякаш болката не те изяжда жив. Не трябваше да откривам нищо онази сряда. Беше още една изтощителна седмица като изпълнителен директор на фармацевтична компания, потънала в срещи и цели. Но животът, както винаги, има перверзен хумор. Още една вечер в офиса, зайче. Важна среща с клиенти. Не ме чакай, заспивай, написа Михаил. Той вече изпрати същото съобщение 3 пъти този месец. Същата среща, която случайно включваше луксозния му часовник, този, който му подарих за годишнината от сватбата и скъп парфюм. Повярвах му. Докато Кирил с счетоводството несъзнателно ми изпрати потвърждение за бизнес вечеря в четвъртък, точния ден, в който Михаил уж отиваше на работа. Лъжа. Само един. Но беше достатъчно, за да разруши къщата от карти, в която вярвахме. На следващия ден наех детектив. Може да звучи тривиално, но беше необходимо. В рамките на една седмица имах всичко – име, лице, живот. Виктория Волкова, 32 години, маркетинг директор в БФМ, всъщност наш пряк конкурент. Снимки от вечери на свещи, разходки в парка, посещения в хотели. Дори и аудиозаписа, който нямах смелост да изслушам до край. Някои рани е най-добре да се оставят сами. Но това беше изображението, което смрази кръвта ми. Виктория отваря малка кутия, подарък, който веднага разпознах. Гривната Меркери, тази, която бях видял в историята на браузъра на Михаил месец порано, същата, която той щеше да ми купи за нашата годишнина. Смях се до плач. Тогава просто се разплаках. Детективът спомена и важно събитие в петък, рожденият ден на Виктория в Пушкин, онзи луксозен френски ресторант в центъра на града, в който предложих да отидем, но той отхвърли като твърде скъп и претенциозен. Тък му се канех да затворя бележника си, когато пристигна имейл с допълнителна информация. Телефонният номер на майката на Виктория, взет от нейния формуляр за спешни случаи във фитнеса. Може да е полезно, пише детективът. Думата тайна се заби в главата ми като пирон. Погледнах тези числа и нещо се промени в мен. Сълзите пресъхнаха. На мястото на бурята, която ме поглъщаше седмици наред, дойде ледено спокойствие, което не беше мир, а стратегия. Когато се обадих, гласът ми беше твърд, почти странен. Добър вечер, Наталия Юриевна Волкова. Аз съм Алина. Вие не ме познавате, но трябва да ви разкажа за дъщеря ви Виктория. Разговорът, който последва, обърна света ми с главата надолу. Нямаха представа за Михаил. Те не знаеха, че дъщеря им е луда по женен мъж. Мислеха, че той, шефът на Виктория, наскоро се е развел и е прекрасен човек. Наталия дори ми благодари за предупреждението. Те бяха изненадани, защо Виктория крие толкова много тази връзка. Ще изненадаме в петък, за рождения и кратко ден. Планираме всичко от месеци, каза развълнуваната майка. Там бяха и братята Денис и Дмитрий. Усетих как нещо ново пониква в гърдите ми. Не беше болка, не беше гняв. Беше нещо студено, пресметливо, версия на мен, която не познавах. Какво съвпадение, каза той със спокойствие, което ми изплаши. Планирах и изненада за тяхна вечеря. Все пак Виктория е толкова важна част от живота на Михаил. Може би можем да организираме нещо? Когато затворих, се видях в огледалото на спалнята. Не препоръчвам.
Видях жената да се взира в мен. Очите бяха различни, твърди, решителни. Михаил пристигна със закъснение, ухаещ на чужди парфюми и лъжи. Той ме целуна по челото и ме попита дали съм вечерял. Да, отвърнах, усмихвайки се. Всъщност вече съм уредил нещо специално за петък. Лицето му замръзна за секунда, но скоро се върна към нормалната си маска. Петък. Скъпа, имам бизнес вечеря. Помниш ли? Клиенти от Екатеринбург са в града. Казах ти миналата седмица, кимнах, сякаш разбирах. О, разбира се. Работата винаги е на първо място. Той отида по душа с облегчение, като вече посегна към мобилния си телефон, за да предупреди вероятно зайчето, че отново избягал от досадната си жена. Нямах представа, че петък ще бъде специален. Просто не по начина, по който си го представях. Най-лошото нещо в предателството не е болката. Това е принудителна ревизия на цялата ви история. Всеки спомен става сянка на съмнение. Всяко, обичам те е потенциална лъжа. Вечерта, когато ми предложи брак на плажа Сочи, практикувал ли е тези думи с някой друг преди? Нашият брак, прегледах стари албуми, търсейки знаци, които съм пренебрегнал, улики, които трябваше да ме предупредят. Безсънни нощи, които започнаха преди 3 години. Командировки без ваучери. Паролата на мобилния телефон беше сменена от нищото, за сигурност. Нови дрехи, луксозна фитнес зала. Всички тези стереотипи, които всяка предадена жена вижда едва когато вече е твърде късно. Но това, което болеше най-много, беше осъзнаването как Михаил беше започнал да му отслабва още в самото начало на аферата. Коментари за моите прекомерни кариерни амбиции. Той ме попита дали съм параноичен относно моите подозрения. Никога не си бил толкова прилепнал, каза той, когато го попитах къде е, не е красиво, Алина. И аз се извиних и се опитах да бъда по-малко потискащ. Дори ходих на психолог, за да поработя върху моите несигурности, докато той изгради паралелен живот с Виктория. В четвъртък, денят преди големия ден, не можах да заспя. Стигнах до това, което винаги съм избягвала, профила на Виктория в мрежите. Изискана витрина на успех и приключение. Снимки от пътувания до места, които ние с Михаил не можехме да си позволим. Маркови дрехи, мотивационни фрази за хващане на живота с 2 ръце. И там, на фона на внимателно рамкирани снимки, ето го, ръката, часовникът, тила на мъжа, с когото прекарах 8 години. Дадох му младостта, самочувствието и бъдещето си. А той? Той размени всичко за евтина версия на щастието, докато ме убеждаваше, че аз съм лудата. Време същият, който се кълнеше, че обича, но никога не е носил, защото не пасваше на професионалния му стил. Сякаш стилът му не беше маска, внимателно изработена през годините, за да скрие мъжа, който всъщност беше. Видях го да се смее, белите му зъби блестяха на жълтата светлина на лампата, докато тя докосна ръката му с интимност, която някога е била моя. Ръката, която държеше моята един ден в болницата, докато подписвах документите за заема, за да спася компанията му. Същата ръка, която сега галеше нечии други пръсти, сякаш никога не съм съществувал. Поех си дълбоко въздух. Въздухът изгаряше, сякаш тялото ми вече знаеше какво умът ми все още се опитваше да обработи. Една картечница стреля и той си помисли, смеят ли ми се? Той целуна ли я на тази маса? Колко пъти сте излъгали през последните няколко месеца? Но не. Това не беше моментът за съмнение. Време е да действаме. Готови ли сте? Повтори метрдотелят, с ръка на дръжката на вратата, която ни отделяше от щастливата двойка. За част от секундата, преди да отблъсна, забелязах Светлана да седи на бара с Мартини, което вероятно не беше пила. Тя вдигна чашата си в мълчалив тост, очите й кратко блестяха със смесица от страх и възхищение. Можете да го направите, каза жестът. Или може би, ти си луд.
Може и двете. Вратата се отвори. Изненада. В залата се чу хор от гласове. Балоните се спукаха, конфетите полетяха и в окото на бурята Викория сложи ръце на лицето си и отвори широко очи. Шокиран от шок. Не защото видях семейството си, а защото се видях там, в кърваво-червена рокля, усмихната като пантера, която ще покаже ногтите си. Алина. Наталия Юриевна изтича да ме прегърне, докато братята на Викория си размениха объркани погледи. Ти си ангел. Организирайте всичко това, без тя да подозира. Михаил се изправи толкова бързо, че столът изкърца. На лицето му имаше скрита паника, челюстта му беше напрегната и очите му се стрелнаха между мен, Викория и аварийния изход. За секунда видях студена пресметливост в този поглед. Как да се измъкна от това? Как да се контролирате? Преди сладката маска на директора да се върне на мястото си. Ето, бебе. Гласът му беше меден, фалшив, като обещанията, които ми даде пред олтара. Каква изненада! Не знаех, че ти и семейството на Викория се познавате. Викория, която най-накрая възвърна речта си, опита да се усмихне треперещо. Миша, не ми каза, че жена ти е толкова близка с родителите ми. Следващ. Повторих, сякаш кусвайки думата. О, Вика, ние сме повече от това. Обърнах се към Наталия Юриевна, която все още ме държеше за ръцете. Не споменахте, че дъщеря ви излиза с моя съпруг. Последвалото мълчание беше толкова плътно, че можеше да се отреже с десертен нож от менюто. Братята на Викория се изправиха като войници във формация. Петър Николаевич преглътна смъка, вената на слепоочието му пулсираше. А Михаил, о, Михаил! За първи път от години той нямаше сценарий. Нямах подготвена лъжа. Просто ме беше страх. Какво? Викория се засмя нервно, сякаш всичко беше недоразумение. Миша, обясни им, че... Не е нужно да се обясняваш, душенка, прекъсна глас, използвайки прякора, който той запази за нея в записите, които се принудих да слушам. Вече знаят. Всеки знае. Отворих чантата си и извадих мобилния си телефон. С едно докосване екранът освети лицата им уловени на снимка, направена преди 3 седмици в нашето легло. Дори служителите на Мерият звезда знаят това, съдейки по доказателството за пребиваване, което получавам по електронната поща. Цветът изчезна от лицето на Викория. Михаил направи крачка напред, протегна ръка, сякаш можеше да грабне телефона от мен. Алина, за Бога, не го прави. Да не правиш какво? Попитах сладко като отрова. Да разкрия истината? Или да проваля партито за рождения ден, което плати с парите, които спечелих, докато ти се преструваше, че работиш до късно? Наталия Юриевна изстена, сякаш някоя удари съмрук в корема. Един от братята, мисля, че беше Дмитрий, хвана Михаил за яката, преди той да успее да се приближи. Ти си кучи син, изплю той с нисък и убийствен глас. Чакай. Опита се да се намеси Викория, а по безупречния и кратко грим се стичаха сълзи. Искахме да ви кажем. Просто чакахме подходящия момент. Точното време. Засмях се силно и ясно. Звук, който не беше излизал от гърлото ми от месеци. Като когато подписах документите за развод. Или може би след това, скъпа, ще наследиш апартамента, който платих със спестяванията си? Михаил се опита да каже нещо, но думите се изгубиха в последвалия хаос. Петър Николаевич извика нещо за срам в семейството. Светлана се появи до мен, телефонът и кратко вече беше записал всичко, доказателство, прошепна тя. И току-що гледах как империята от лъжи на Михаил се разпада в реално време, парче по парче, като къща от карти на силен вятър. Когато охраната на ресторанта се опита да ни помоли да си тръгнем, аз се обърнах към Викория, която плачеше в ръцете на майка си. Честит рожден ден, каза той с усмивка, която не достигаше до очите му. Надявам се, че си е заслужавало.
И тогава, с високо вдигната глава и червената ми рокля, развяваща се по пода като бойно знаме, излязох, не като предадена жена, а като кралици, които най-накрая са си върнали трона. Годината падна върху мен като желязна завеса, и ето я, смейки се на нещо, което той каза, косата й кратко падаше като на редактираните и кратко снимки в контакте. Сърцето ми удари толкова силно, че си помислих, че ще избухне. За една луда секунда исках да се обърна и да си тръгна, да избера достоинството пред зрелището. Но тогава Михаил се наведе и я целуна нежно, дълго, по същия начин, по който веднъж ме целуна. И всички съмнения изчезнаха като дим. Докоснах рамото на Наталия Юриевна и прошепнах със спокойствие, което дори аз не разпознах. Пусни ме първи. Искам да видя лицето на Михаил, когато ме забележи. Тя кимна, мислейки, че това е просто приятелско взаимодействие между жените. Поех си дълбоко въздух и продължих напред. Червената рокля отразяваше всяка светлина в стаята. Колието на баба ми блестеше около врата и кратко като предупреждение. Честит рожден ден, Виктория, обявих високо и ясно. Главата на Михаил се вдигна като прострелян. Погледите ни се срещнаха и аз видях съвършен хаос, объркване, шок и преди всичко чист ужас. Виктория се обърна и се намръщи, когато чу някой да прекъсва. Все още не се познах. Пътищата ни се пресичаха веднъж или два пъти на фирмени събития, нищо повече от бегли поздрави. Съжалявам, започна тя с пресилената учтивост на човек, който не иска да прави сцена. А ти си? Съпругата му, отвърнах аз и семейството на Виктория се тълкя зад мен като гръцки хор, който ще стане свидетел на трагедия. Усмивката на Наталия Юриевна замръзна. Радостта във въздуха се изпари. Какво? Вашата съпруга от 8 години, добавих, този път достатъчно силно, за да накарам двойките на съседните маси да обърнат глави. Тишина. Едно от онези мълчания, които тежат като олово и се задавяш, преди да осъзнаеш, че си спрял да дишаш. Виктория стоеше неподвижно, а чашата й кратко шампанско висеше наполовина до устата й кратко. Михаил изглеждаше като човек, застанал пред разстрел, устата му се отваряше и затваряше, но не излизаше дума. Риба извън водата, задушена от собствените си лъжи. Съпруга? Повтори Петър Николаевич с режещ като острия глас. Някога учтивото му лице се втвърди. Михаил, ти ни каза, че си разведен. Наскоро разведена, поправи го Наталия Юриевна с треперещ от възмущение глас. Документите са подписани миналата година, ти се закле. Михаил се опита да се защити, но думите заседнаха в гърлото му. Мога да обясня. Да обясня какво? Дени се приближи, гласът му беше нисък и убийствен. Как излъга сестра ни? За нашето семейство? Всички погледи се обърнаха към Виктория. И в същата секунда исках тя да е невинна. Че той е просто поредната жертва, като мен. Но очите му се втурнаха към Михаил в безмълвен вик за помощ. И не е ли? Попитах, изваждайки мобилния си телефон от чантата си. Ти не беше ли в нашето легло преди 2 седмици, когато бях на фармацевтичния форум в Санкт-Петербург? Лицето й кратко стана още по-бяло. Не знаех. Да, знаех го, казах неумолимо. Поне преди година. Спомняте ли си онзи ден, когато се обади на стационарния ни телефон и аз отговорих? Ти затвори веднага, но не и преди да попиташ. Миша, това ти ли си? Спомената удари като удар. Гостите дори не си направиха труда да се скрият, гледаха безсрамно, някой вече с мобилни телефони в ръце. Дори сервитьорът спря, нерешителен, подносът се тресеше в ръцете му. Светлана се приближи, дискретно записвайки всичко. А истината? Попита Петър Николаевич с гръмовен глас. Гневът заля лицето му. Виктория се опита да каже нещо, но успя само да заекне. Каза, че са разделени, че е само привидно. Засмях се, остър звук, който отраска гърлото ми. Заради външния вид,
повторих с горчивина. Като когато работех 60 часа седмично, за да поддържам бизнеса му, или когато му помогнах да излезе от депресията си миналата година, когато той очевидно градеше живот с теб. Михаил най-накрая намери глас си, отчаян. Алина, моля те, не тук. Къде, Миша? Предизвиках аз. По време на сеансите ни с терапевта за двойки, където се заклехте, че сте сами. И преоткриване. Или в нашето легло, където прави любов с мен миналата седмица? Погледнах към Виктория. Той ти каза, че не ме е докосвал от месеци, нали? Пак излъга. Тя изхлипа сподавено. Братята й кратко стояха до нея като стражи и гледаха Михаил с чисто отвращение. Ти го доведе на вечерята за рождения ден на татко, каза Дмитрий с глас, пълен с разочарование. Подари го на цялото семейство, за приятели. Не знаех, настоя Виктория, но убеждението вече беше изчезнало. Отворих чантата и извадих купчина снимки, доказателства, внимателно подбрани от детектива. Подредих ги на масата като карти в мръсна игра. 3 години, каза той, като посочи всяка от тях. Толкова време отнема. Ето ви двамата, в Мариот, миналия април. Ето един романтичен уикенд в Санкт-Петербург, докато се грижех за майка ми след операцията. И това. Направих едно последно щракване, това беше миналата бъдни вечер, когато Михаил ми каза, че работи до късно. Наталия Юриевна направи снимки с треперещи ръце. Лицето му се изкриви в маска на ужас. Виктория Петровна Волкова, прошепна той, сякаш пълното и кратко име беше проклятие. Как можа? Опита се да протестира дъщерята, но майка и кратко я накара да млъкне с жест. Не сме те възпитали така. Михаил се опита да се овладее, гласът му трепереше. Това е личен въпрос. Момчета. Яростно го прекъсна Петър Николаевич. Ти направи това наш бизнес, като излъга семейството ми. Когато той седна на масата ми, прие нашето гостоприемство и се възползва от нас като идиоти, той се обърна към мен. И когато присвои пари на компанията, за да финансира този роман. Усмихнах се, студено. Сметките на Емарота са плащани с фирмената му карта, обясних, преглеждайки документите, които бях извадил от чантата си. Същият, където все още служа като финансов директор. Паника обзе Михаил. Той не знаеше, че съм прегледал всяко изявление, всеки трансфер през последните няколко седмици. Това не е обикновена държавна измяна, продължих, като сниших глас си, така че само те да го чуят. Това е член 160 от Наказателния кодекс на Русия. Присвояване. Или може би 159, измама. Сигурен съм, че вашите инвеститори биха искали да знаят къде отиват парите им. Около нас се образува малка тълпа. Шепот пробяга из стаята като електричество. Някой снимаше без да го крие. Прави сцена и съска Михаил с кръвясали от омраза очи. Не, ти играеше, намеси се Денис, приближавайки се до него. Преди 3 години. Искам да си тръгнеш, внезапно каза Виктория с пречупен глас. И двете. Майка му понече да възрази, но го прекъсна. Не тук. Не сега. За момент изпитах нещо странно, почти съжаление. Все пак ние бяхме 2 жени, унищожени от един и същи мъж. Ще го направя, съгласих се тихо. Но преди. Обърнах се към Михаил, който трескаво пишеше нещо под масата. Бързо грабнах телефона от ръцете му. Адвокатът ви може да почака, каза той, гледайки екрана. Моят вече е подал документите. В понеделник ще получите обаждане. Лицето му се изкриви в гримаса на омраза. Ти си отмъстителна жена. Той планира всичко. Обвинението увисна във въздуха, разобличавайки го повече от всички думи, които можех да кажа. Не, Миша, отговорих спокойно. Бяхте планирали всичко, когато за първи път решихте да излъжете. Току-що завърших това, което ти започна.
Погледнах семейството на Виктория, тежестта на срама се виждаше във всяко от тях. Съжалявам, че трябваше да разбереш, каза тя честно. Но ако това е някаква утеха, той те излъга за мен по същия начин, по който ми излъга за теб. Петър Николаевич мрачно поклати глава. Благодаря ти за смелостта, момиче. Гласът му беше груб, но благодарен. Разбрахме останалото. Светлана се появи до мен като сянка. Колата чака, промърмори той. Хвърлих последен поглед към сцената. Михаил, виждаш ли? Торти. Виктория, съсипана. Тяхното семейство, сега стена между тях и света. И тортата за рожден ден, недокосната, още незапалени свещи и перфектен символ на това, което никога няма да бъде празнувано. Обърнах гръб и тръгнах, а червената рокля се влачеше по пода като изречение. Не като изоставена жена. Като кралица, която току-що е обявила война. Честит рожден ден, Викторио, повторих, този път без никаква отрова в гласи. Без омраза този път. Надявам се следващата година да направите по-добър избор. Докато Светлана и аз минавахме през вратата, чух дръзгавия глас на Пьотър Николаевич да отеква по коридора. Що се отнася до теб, Михаил, трябва да проведем сериозен разговор за бизнес практиките ти. Навън нощният въздух удари лицето ми като полъх на свобода. Светлана ми подаде ръка. Как си? Мамка му, отвърнах честно. Но аз ще оцелея. Телефонът ми гръмна от известия. Сцената в ресторанта вече беше популярна в местните канали на Телеграм. Изненада за рожден ден, съпруга публично разобличи измамника. Изключих апарата. Социалното признание може да почака. Тази нощ никога не е била свързана с вирусен скандал. Ставаше дума за истината, за последствията и най-вече за факта, че най-накрая възвърнах контрола над живота си след години на преглъщане на унижение. Колата потегли от тротуара, точно когато видях Михаил да нахлува през вратата на ресторанта, лицето му беше червено от отчаяние. Той ме видя и хукна след автомобила, като викаше нещо неразбираемо. Не се обърнах. 6 месеца по-късно, след наречения в социалните мрежи рожден ден на века, животът пое в нов ритъм. Не непременно полесно, но поясно. Почестно. Разводът беше финализиран порано, отколкото си мислех. Михаил, който беше изправен пред възможни обвинения в измама, след като нашата публична конфронтация предизвика одити, се съгласи на щедри условия, всичко, за да избегне по-задълбочено разследване. Понякога публичното унижение идва с неочаквани финансови награди. Продадох къщата. Имаше твърде много призраци, които дебнеха из стаите. Преместих се в апартамент в центъра, с панорамни прозорци и без следа от предишния ми живот. Първата вечер плаках сама, докато ме заболя гърлото. В понеделник спах по-добре, отколкото от години. Виктория се свърза с нас около месец по-късно. Срещнахме се в тихо кафене, далеч от местата, които познавахме. Знаех си, призна тя направо. Не веднага, но с времето разбрах. Той винаги щеше да те напусне следващия месец, отвърнах сухо. Винаги имаше извинение за отлагане. Винаги е така. Тя беше различна. Сиянието избледня. Семейството не и кратко прости. Братята почти не говореха с нея. Ще го преодолеят с времето, казах, без да изпитвам удовлетворение от болката им. Защо го направи? Попита той. Бих могъл да говоря с него насаме. Замислих се над въпроса. Години наред бях жертва на газова светлина, обучен да се съмнявам в себе си. Имах нужда от свидетели, признах аз. И честно казано, мислех, че заслужаваш да знаеш с кого си замесен. Тя кимна бавно. Видеозаписите от тази нощ все още са в интернет. Моят адвокат казва, че вероятно никога няма да изчезнат напълно. Знам. Пауза. Наистина съжалявам. Няма нужда, каза тя и за момент видях проблясък на старото и кратко самочувствие.
Беше унизително, но необходимо. Той направи гримаса. Знаете ли, че той направи същото с мен, караше ме да се съмнявам в паметта си, контролираше ме през цялото време. Сбогувахме се с неудобно ръкостискане, което неволно се превърна в бърза прегръдка, секунда на солидарност между двама души, преживели едно и също ръководство. След развода Михаил няколко пъти се опита да се свърже с него. Първо с гняв, после с манипулация, накрая със сълзи и обещания за промяна. Замълчах. Някои краища не изискват диалог. Светлана настоя да ми организира партии за 35-я ми рожден ден. Съпротивлявах се, докато тя не протестира. Измина точно година от тогава. От онази нощ. Вземете тази дата назад. Нека бъде ваше, а не тяхно. И точно това направих. Резервирах малък ресторант, не като витрибити, разбира се, и поканих само тези, които бяха до мен през най-мрачната ми година, екипът на работа, който ме защитаваше от клюки, психологът на доктор Берментал, който отделяше време, за да ми помогне да преодолея болката, майка ми, която идваше всеки месец, за да седи мълчаливо с мен, когато нямах думи. Вече беше късно, когато сред смях и разговори телефонът ми светна със съобщение от непознат номер. Бяхте прав за всичко. Сега съм на терапия. Не моля за прошка. Просто исках да знаете. Показах го на Светлана, която чакаше реакцията ми. Браво, каза той, остави мобилния си телефон и не отговори. Тогава късмет на всеки, който го обича. Не си ли любопитен? Попита тя. За Михаил. Не, и това не беше шега. Моята фаза на разследване приключи. Всъщност спрях да мисля за него преди няколко седмици. Гневът, който ме поддържаше по време на развода, изгоря до пепел, оставяйки след себе си нещо неочаквано – мир. Все още нещастие, но силен мир, сигурност, че ще го намеря. По-късно същата вечер стоях на балкона на апартамента си и гледах светлините на града. Огърлицата на баба ми, същата, която носих в ресторанта онази вечер, отразяваше лунната светлина. Напомняне за жена, която преодоля собствените си бури и излезе посилна. Съжалявате ли за публичната конфронтация? Често ме питат. Не ти ли се иска да си се държал по-достойно? Те не разбират. В експлозията нямаше никакво достоинство. Беше в това, което последва, в реконструкцията без извинения, в отказа да се свия, за да пасна на лъжите на други хора. Понякога си мисля за жената, която видях в огледалото ден преди всичко да се промени, онзи твърд, съсредоточен поглед в очите ми, който едва разпознах. Тя ме спаси. Не се роди от омраза, а от самоуважение, което беше потискано твърде дълго. Вече нямам нужда от отмъщение. Но никога няма да забравя на какво ме научи тя, че под способността ми да обичам се крие същата сила да изисквам справедливост. И че истината, колкото и да е късна, винаги изплува на повърхността с като водата, като дъха, като свободата.